и едно бързо включване. Тъкмо се прибирам от една сватба и сега ще ви подкарам с нещо тематично по случая. Са във Враца преди много-много време, една така традиционна врачанска сватба. Всичко си е как си е по закон. Яко пукане на ракия, алкохол, водки, абе какво си сетите? Оркестъра си свири, банкноти се пъхат насекъде, побой, песници, всичко си е под контрол. И са войчето на младоженеца, такъв се приближава, ще прави ербап и ще му дава съвети. И му вика, гледай са, моето момче, ти кажа малко тежки конфигурации. Са като се качиш горе хубаво при булката после вечерта, вика, трябва така хубаво да го накокържиш, че да не изложиш родата. Поня такъв му казал спокойно, войче, няма проблеми, всичко под контрол, ама такъв леко му се издразнил. И са вече продължава, купона става вечерта и всички застанали в очакване вече, нали, булката да стане от мома жена. Чакат такива, гледат на терасата, па по едно време младоженец такъв отворил терасата и си извикал, войче, яло да пипнеш добре ли съм го ръкокържил, бе? Ау!